Ние сме BMG Games и това е първият клип, който снимаме на Креатив сме. И Jason 11 ни хвърля Diamond Block. Така, и това е Diamond Picker, бобинатор. Jason 11 е тук и бобинатор нещо трябва да напуска. Да, сори хора, значи аз само се представих. Те ще продължат клипа. Чао от мен, ще видим най-вероятно някой друг път. Поради причината, че имам технически проблеми. Не точно технически. Айде, излизай веднага от сервера. Добре. Аре, чао. Я пробвай да влезеш са. И връзката ни с бобинатор прекъсна. Сега ще се обада на Jason 11. Така, Jason 11 е тук. И ще падна за малко клипа.